Портфолио фунгициди в житни култури 2024. Такса. Ревистар Флекс. Приаксор. Ревикер. Такса. Балансьор за всяка технология. И избор за всеки момент на приложение в производството на житни култури. Ревистар Флекс. Специалистът в борбата с брашна стъмана, базично гниене и септориоза. Отличен избор за първо третиране. Приаксор, най-предпочитаният SDHI фунгицид в житни култури за 6-та поредна година. Решение за всеки момент на третиране. Ревикер. Премиум качество за премиум защита. Най-висок клас защита за посевите. BASF оферта 2024. Таксър. 10% по-добра цена до 10 април. И Приаксор. 5% по-добра цена до 5 май.